Ево майката, здравейте хора, аз съм Митко и сега ще играем на Modern Ops. Да, махнах си камерата. Sorry за това почване, защото аз почнах още от началото и брат ми дойде, ми развали клипчето и почнах от начало. Да вие може да ме последвате в Instagram, Митко Борисов 1, нямам сега. Пак тиста. Така. Кой? Къде? Махай се! Ау! Аз съм много да играя тази игра. Много като Free Fire, аз мразя тия игри бързи. Мамка му, аз съм умрел. Ко прави? Дай. Колко сме се насъбрали тука. Чуждо ми. Най-тъпата игра. Просто там. Така, ако има някой до базен, си сложете слушалки или просто не гледайте това ключово и клюване ще пада. Да. Оставаш в 3 минути. Къде са ни враг? Точно стреляме там. Я малко да... Много мразя снайпери, брат. Не мога да играя с снайпери! Дайте ми друго оръжие, моля ви, много мразя снайпери. Даже не знам как... Искам пистолет, бе. Снайперите са... ето така. Я малко да проуча. Така, Как се стреляше, бе? Та игра как се стреляше, брат? Имам 12 патрона, плюс 24 как се стреляше? Да, знам как се стреляше, бе, брат. Да, ето го, Митко, който въобще не някъде играе. Ама не бе, човек, откъде се стреля? То просто е нелогично. Не знам защо откъде се стреля, забравих. Как мога да разбера откъде се стреля, бе, братко? Да не ми трябва специално върху човек да го насоча той. Нямам... Който знае играта, моля да ми каже. Ясно! Разбрал го, супер. Разбрал го. Да го еба тос. Хитхач. Да ти еба майката. Започнах да ги трепа. Лили, тая игра е наша. Просто. Няма какво вика. Сега разбрах как се стреля, обаче с пистолета. 5, 4, 3, 2 и победа. Секта цена! Победа. Знаете защо победихме, хора? Защото тия са били слабаци и аз се научих да стрелям. И знаете колко ме бил в тия игри, къде трябва да бързаш и да стреляш. Ще ви отговоря. Никак. Просто играе така да направя малко не само Among Us. Иначе Among Us ми е любимата игра. Колебая съм между Hamster Vegas и Among Us.
Но нещо почнах много често да снимам, това е, защото 3 седмици не съм снимал. Имаме още едно видео на Among Us, обаче не съм го качил. Значи, да, ама с пистолет. Къде? Къде си, бегече? Къде сте? Къде сте? Искам да ми кажете. Сега трябва да се скрия някак. Искам да направя малко паркур. Много съм добър. Ето го. Ето, виждам един. Kill. Взимам той. 30 патрона, 60 патрона. Къде са? Той има ли други, бе? 35 на 0. Значи никой не умре от нашите оки. О, 30... Кил. Дубъл кил. Умри! Ай! Добре, 95. О, шит. Ще 8 на 165. Теба! По-направих един кил, бе. Не знам, една... Остават още 33 минути. Айде, че нямаме време, да. Къде са тия? Да, това е наша. Виждам един тука. Деба, мамицата му деба. Къде? О, шет. Bullshit. Бам! Айде, бе! Защо не си бил от инжекции, къде ти дават кръв? Стато ще... Кил! Айде, лами. Къде си? Паум. Къде сте, кучки? Елате. Обикновено бих това, обаче сега като... Мамка. Когато е добра играта. Въпреки, че губиш. Не. Тим на някъде, търся някой и го убил. О, ето там виждам. Убил е нашия торпедъл. Сега ще се отмъстя. Здрасти. Моля те, не ме уби. Къде са инжекциите? Дай ми! Така. Добре, хора, смисъл една загуба, една победа. Ама нищо не се знае в тази игра. Една минута може да стигне за всичко. Хит-хач. Направо съм хит-хач. Но обаче... близко сме, може да ги бием, хора. Все пак. Това е добре. Добре. Обаче нашите постоянно умират. Виж. Той да... Бам! То беше някакъв зубър с очила. Толкова хубаво. Оръжие имаше, дай. Я това да го... Я да пробвам това. Хвърля една граната. Дева, неговата мамица, бе. Тук като се нагодя да стрелям, той ще му уби. Нупси. Ей, 666 на 688. Къде си, бе? Победа!
Сега трябва да бегам. 5. Победа! Победа, хора! Втора победа! Мамка! 2 игри, 2 победи! Мачкай! Мачкай! Ами хора, до тук ми се причества видео. Сега трябва да монтирам. Колко обичам да монтирам? Мале! Трябва да монтирам. Нямаше дни. Аз ще поигра обаче още малко, това ще почна да монтирам. Може да го кача утре. Утре ще го кача, вероятно. Сега ще игра малко по-много. Сега ще игра малко Among Us и... Айди! Я! Дай. Ключове. Ножка. Не, тъпто е. Айде. Еми хора, на здраве. И ви благодаря за 24 абоната. Искам да направя 30 до края на годината.